но му кажи: аз те обичам, аз те приемам, аз ще се погрижа за теб. Моля те, прости ми, че не съм ти обръщал внимание, че често съм те пренебрегвал или подценявал. Но сега съм тук при теб, за да ти дам подкрепа, любов и всичко, от което имаш нужда. Прости ми, че не бях до теб в някои моменти. Попитай детето в теб: как се чувстваш? И чуй, усети какво ще ти каже. Попитай го какво те тревожи, от какво се страхуваш, и чуй отговора. Попитай вътрешното си дете: а от какво имаш нужда? Какво искаш? И отново чуй, почувствай отговора. А сега го попитай: какво мога да направя аз за теб, за да се почувстваш по-добре, за да си по-спокойно, щастливо? Какво мога да направя аз за теб? И отново чуй отговора. Чуй какво ще ти каже. А сега му обещай, че от този ден ще се грижиш за него. Ще му дадеш всичко, от което има нужда. Обещай му да направиш това, за което те е помолило, за да се чувства то по-сигурно и щастливо